Илиев. Правителството отпусна близо 41 милиона лева за най-нуждаещите се българи. Парите бяха събрани след орязване на издръжката на всички министерства. Подробностите по водещата новина от Мария Ванкова. Добър вечер. Добър вечер. След заседанието на Министерския съвет днес стана ясно, че всички министерства без изключение ще отрежат от разходите си за издръжка, за да се съберат средствата в подкрепа на най-нуждащите се българи. Първоначално имало министри, които са били против това, затова решението на кабинета от днес не е взето единодушно. Най-много пари отделя Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Почти половината от сумата идва от това министерство. Става въпрос за 19 милиона лева, които са били планирани за ново строителство по автомагистралите Хемус и Марица. От тук нататък предстои да се вземе решение към кои групи нуждаещи се ще бъдат насочени тези средства. Правителството настоява с парите да се осигури работа на безработни, да се помогне на хората, които са били лишени от енергийни помощи тази зима, както и на децата с увреждания. От помощите ще се възползва семейството на Мариела. И тя, и мъжът й са безработни, а детето им е с увреждане. Живеят с пари на заем. Аз не можех да работя, защото нямам никакви баби, дядовци до мене и това дете трябваше да го гледа някой. Утре работна група ще реши кой с колко ще бъде подкрепен. Основната част от тези средства да бъдат насочени към програми за заетост. Действително, за да можем да постигнем бърз резултат и тези пари максимално бързо да стигнат до хората. В момента сме ангажирани в това буквално да устържим всичко, което е възможно, за да помогнем на хората. Финансовият министър Калин Христов увери, че орязването на парите за издръжка на министерствата няма да засегне училищата, спешната помощ, нито пък бюджета за ремонт и поддръжка на пътища. Тези разходи, които са делегирани бюджети, са извадени и те няма да бъдат намалявани. Тоест, намаляват се само разходите за издръжка, които са в конкретните министерства. Очаква се първите траншове на социални добавки да бъдат направени в края на април или началото на май. От репортажа разбрахте, че най-рано утре ще разберем към кого ще бъдат насочени средствата. Решението за това ще се гласува едният вторник от Съвета за тристранно сътрудничество. Ден по-късно в сряда ще се гласува и окончателно от кабинета. За финал само ще добавя, че на днешното си заседание Министерският съвет прие изключително важни промени в наредби в социалната сфера. В BTV новините подробно сме разказвали за тези промени, затова сега накратко ще маркирам само ефектите от тях. От тук нататък по-бързо ще се изплащат първите пенсии в пълен размер, както и болничните. Вече ще има възможност да се отнема и цялото обезщетение за безработица, в случай, че човекът, който го получава, е длъжник на НОИ. Колеги. Мария Ванкова с информация за еднократните помощи за най-нуждаещите се българи. Благодарим ти.